Над 10 питания към кмета на Карлово имаше на редовната сесия на Общинския съвет днес. Джемил Карайли постави въпроса дали общинския служител Паша Вълкова е въвела в заблуждение Общинския съвет на миналата сесия при приемането на бюджет 2016, защото казала, че разчетите за разпределението на целевата субсидия на капиталовите разходи са посочени в Закона за републиканския бюджет и промени в тях не могат да се правят от Общинския съвет. Тогава Карайли поиска в бюджет 2016 да бъдат заделени средства за детски площадки в Розено, Христо Даново и ремонт на улица в село Васил Левски. И решението кой вариант да бъде избран, този, който вие предложихте, или вариант, който беше проект в бюджета, не беше на базата на това, което госпожа Вълкова тогава каза. Не спомням точно израз какъв беше. Но целта не знам, аз мисля, че сте го приели по-лично, отколкото трябва да бъде. Така или иначе, вариантът, който приехме, беше варианта обсъждан на други комисии и не сме имали за цел нито аз, нито пък някои от служителите да въвеждаме заблуждение. Ако така сте го възприели, моля да бъда извинен, не е било това нашата цел. Сега само ще изчита набързо, понеже тук при нейното изказване се казва, че ние нямаме право да прехвърляме целеви субсидии от републиканския бюджет, така както направих предложение аз, но сега ще цитирам Закона за публичните финанси и ще ви докажа, че това не е така. Закон за публичните финанси, член 94, алинея 3 и точка 6 гласи: разчетите за разпределение на целева субсидия за капиталови разходи, определена със Закон за държавния бюджет за съответната година, по обекти за строителство и основен ремонт, за придобиване на материални и нематериални дълготрайни активи и за проучвателни проектни работи, включително за финансиране и заплащане по заеми за капиталови разходи. И член алинея 4 гласи: целевата субсидия за капиталови разходи, алинея 3 точка 6, определена със Закона за държавния бюджет за съответната година, може да се разпределя за делегиране от държавата дейности. Това е факт и заблуждението е факт. Аз искам да се обърна към всички общински служители и да им кажа, че те нямат право, който и да е общинската администрация, когато общински съветници имат някакви предложения, да задават въпроси от тази трибуна по какъв начин ще бъдат направени предложенията, кога, как. Това не е тяхна работа. Това е работа на всеки общински съветник. Има право да предлага. Естествено, дали ще са приеми или не, това е другата страна на въпроса. Уверявам ги, че в Общинския съвет има съветници, които наистина са запознати в една или друга област и може да вземем правилни решения. И от тук нататък, при всяко едно заблуждение, винаги ще има остра реакция от моя страна, защото и вие, господин кмете, бивате подведени. И няма да допусна да се получава това нещо от тук нататък. И не знам дали ще предприемете мерки, това си е ваша работа, но е факт, че при приложенията, които направих аз, които не бяха приети, след заседанието на Общинския съвет, така колеги са ми споделяли, че има ли готовност да подкрепят тези предложения, но са били подведени. И понеже не бяха приети предложенията, уверявам държавния служител, че понеже има въпроси... Господин Карайли, изтече времето. Една минутка. Понеже ми задават въпроса в Розено Христо Даново, дали ще се случат тази година съответно детските площадки и спортните площадки, които бях предложил. Село Васил Левски, до кога ще се наводняват къщите, аз я уверявам, че ще пратя хората при нея. Знам на кой етаж работи и в коя стая. Тя да даде обяснение защо не са случили тези конкретни предложения.
Други питания касаеха многопрофилната болница за активно лечение доктор Киро Попов и нейното бъдеще. Анастасия Чолакова поиска да получи отговор от кмета дали може да бъде закупена нова техника и апаратура за отделението по физикална и рехабилитационна медицина. А Манол Манолов по какви клинични пътеки има готовност болницата да сключи договор с Националната здравноосигурителна каса. Отговорите. Ще отговоря по максимално възможния към момента начин. Защо казвам максимално възможния? Защото доктор Пелев ми каза следното. Голяма е вероятността в петък и събота, когато е събора на Лекарския съюз, да не се постигне съгласие и да не бъде подписан рамковия договор 2016 година с Министерството на здравеопазването и не знам с касата ли точно сега това е. Така че от тук нататък брой на клинични пътеки, бюджети в момента са под едно условие. И за това няма да мога да отговарям съвсем конкретно. И другата ми молба. Ако има бъдещи питания, нека първо те да бъдат отправени към управителя на МБАЛ, тъй като вие сте принципал на това търговско дружество. Разбира се, и към мен няма проблеми, но е редно той да отговори като човек, който пряко се занимава. И аз, ако мога да допълня нещо. Във връзка с вашето питане, госпожо Чолакова, възможно е да бъде закупена, но първо трябва да се направи една икономическа обосновка. Това отделение по физикална терапия и рехабилитационна медицина, колко средства в момента заработва? Има ли необходимост и икономически целесъобразно ли е общината да влага средства или дружеството, защото е възможно и болниците като търговско дружество да направи тази инвестиция? Смятам, че тези въпроси трябва да вдигнем малко летвата на отговорността. Не подценявам никой от колегите, но аз ви предлагам, ако е възможно, това да го приемете под собствена егида, защото знаете колко много уважавам вашето съсловие. То е една от докторското съсловие, лекарското съсловие, здравеопазването, един от стълбовете на всяка една нация. Затова ви предлагам ви да поемете този ангажимент и да направим действително една среща, разговор от хора, които малко ще забравим партийните пристрастия. Колеги, може ли да ме чуете, защото това касае абсолютно всички жители на общината. И много го подценяваме този въпрос. Общинският съветник Манолов алармира и залегналите полицаи по улицата западно от болницата, че не са изпълнени както трябва, а това от своя страна затруднява движението на моторните превозни средства. Първо, кое наложи и кой взе решение за поставяне на така наречените залегнали полицаи на улица Иван Капашкова в град Карлово? Съгласувани ли са те с Общинската комисия по безопасност на движението? За всеки случай правя уточнение за всички вас. Става дума за улицата, която обхожда болницата от западната страна. Второ, изпълнени ли са те според изискването на нормативната уредба и не считате ли, че по този начин се затруднява движението на моторни превозни средства, посока от улица Генерал Карцов към улица Парчевич, особено в зимни условия? Трето, докога тези така наречени полегнали полицаи ще останат без задължителната хоризонтална маркировка? И четвърто, кой от управленския ви екип отговаря за инвеститорския контрол? И между другото, може да ми дадете отговор за писмен от предишния ми въпрос. Комисията, която трябваше да дойде по оперативна програма региони в развитие и зелена достъпна градска среда мина своята проверка. Госпожа Любова тук ли? Няма значение така. Да. И когато поставим вертикалната маркировка, хоризонтална и вертикална маркировка и на двете препятствия знаците са поръчени, също така ще бъдат с бяла сигнална боя, ще бъде или жълта, ще преценим коя е ще бъдат обозначени, за да няма проблеми. Но според мен там господин Минев е председател на Общинската комисия по безопасност на движение. Той също ги е гледал тези две препятствия. Нашето мнение е да остава, за да няма опасност от инцидент.
Ако може би на някои от хората да им се струва, че им създава проблем, като минават с колите, но по-добре да намалим скоростта, отколкото да има някое поредицата е един път в годината за трениране. Да, това ме отговориш. Аз още в първото си изказване на първата сесия казах и предложих всички от администрацията да седнат където трябва и да почнат да четат. И когато ви подготвят отговори, да не ви злепоставят. И сега пак го повтарям това предложение. След това, по същия начин, със същата денивелация е и улицата Генерал Марколев. Там няма такива полегнали или легнали, каквито искате ги назовете. След това, мога да го обясня на госпожа Люртова. Такива легнали полицаи вече не се правят. Слагат се пъпки, така наречени. Кой ще ми каже от вашата администрация каква е височината на полегналите полицаи, каквато трябва да бъде необходима? След това, като завали сняг, както беше тази година, съжалявам, че миналата сесия не присъства. Ако някой тук ми докаже, че нашата община беше почистена от снега, просто ще му кажа, че е демагог. Вие не знаете какво става при такива ситуации с колите. Спират, не могат да тръгнат или, понеже вече са минали няколко месеца, говорим най-вече и за мъртви род. Това има поломени и мостови даже. Просто не са дошли при вас, господин Кабаева, тези хора. Но ще има и оплакване и съд и към общината. И затова сме задали тези въпроси и много ви моля да отговорите на последния въпрос. Кой от вашия екип отговаря общо казано за инвеститорския контрол, защото по каквато и програма с нашите средства да е някой от вас трябва да го приеме. Кратък и конкретен отговор. Началник отдел госпожа Павлена Стане, инженер Павлена Стане. Инженер Матю Писачев отговаря за административните преписки, жалби и така на граждани. По отношение аз се предлагам следното, тъй като нито аз, нито вие сме професионалисти по пътно строителство, ви предлагам въпроса, който и вашето предложение по-скоро. Дайте го накратко, както към мен, в Общинската комисия по безопасност на движението. Председател господин Минев, вие ще присъствате. Там са представител на КАТ, на кои институции, пожарна, други. Така, дайте да го, защото по проект тези ограничители на скоростта съществуват. Аз нямам нищо против, ако се приеме от тези хора, които са компетентни, че трябва да се премахнат, ще ги премахнем. Височината, ми каза господин Минев, че сме изпълнили. Единственото, което не е според нас достатъчно направено, това е широчината на препятствията. За зимата никой не е казал, че е облизана общината. Основните, да, така че сега какво значи почистена, не почистена? Не е непочистена, но не е идеално изчистена. Има много какво да се желая още. Ето и двете питания, които сме делали. Аз казах, че съм много позитивно и креативно настроен днеска. Господин Кабаева, не съм така лошо, но очаквайте да дойдат много жалващи се към вас. Все още си мислиха, че като стане питане, като се даде някакъв що годи отговор, няма да има. В отговор на общинския съветник Веска Ненчева дали ще бъдат закрити професионалните гимназии в Клисура и Калофер заради преструктурирането на училищната мрежа, от общината не отговориха категорично, че няма такава опасност, тъй като това зависи от ресорното министерство. Но от регионалния инспекторат вече са одобрили план приема за 2016 и 2017 и той предстои да бъде предложен на министерството за утвърждаване. На днешната сесия старейшините взеха решение да препоръчат на учебните и детски заведения в общината в началото на седмицата да звучи химна на България и да бъде издигано българското знаме. Освен това бяха приети програми за развитие на туризма, за физическото възпитание и спорта и програма за разделното събиране на отпадъци от опаковки в общината.